Социалните помощи или Bürgergeld в Германия скоро ще бъдат история. А на тяхно място ще дойде нов модел с много по-строги санкции, който се нарича Grundsicherung. Job Center вече ще е много по-фокусиран върху това да намери работа на получаващите помощи в Германия. А за тези, които пропускат редовно срещите си там, ще има много по-жестоки санкции. Планирано е, че ако получателите на Grundsicherung, новата социална помощ в Германия, получат час за среща в Job Center и я пропуснат, ще получат в най-скоро време втора такава. А ако не се появят и на втората среща, ще има 30% отдръжка на социалните помощи за тях. А пък ако откажат да се появят на третата среща, то тогава отдръжката ще стигне до 100%. Дори се планира да се спират и плащанията на найма. А доколко това е възможно да се приложи е под въпрос, защото Конституцията в Германия не го позволява. Така че ще видим какви ще са по-нататъчните действия на коалицията на Мерц. Дали ще намерят вратичка в закона или дали ще се наложи да изработят напълно нов. Ти какво мислиш по въпроса? Съгласен ли си с новите планирани реформи? Намираш ги за прекалено меки или прекалено строги? Напиши долу в коментарите. А за още полезни новини и съвети от Германия може да ме последваш и да споделиш видеото с някой твой познат.